София осеяна с съветски паметници, с руски паметници, извинявайте, освен. Догу, ние нямаме паметник на Александър Малинов. На 22 септември празнуваме независимостта на България. В София няма нито един паметник, който да е направен от държавата. Имаме един единствен, който е направен от Фундация Мати България. Там се събрахме нали, на 22 септември. Рехавко е много... Нали, същото не ни е важно толкова. А как да ни е важно, като никой никога не ни е възпитавал, че това е важно. А всъщност, ако трябва да сме искрени, честни, най-важното нещо е независимостта на една държава. Няма нищо по-важно. Оттам вече просичат правата на гражданите, брутния вътрешен продукт, как се разпределя, къде са границите, колко ни армията, какви са ни приоритетите. Няма нищо по-важно от независимостта на И да, и не, то е малко по-условно понятие. И ти знаеш, че е малко условно. Няма напълно независими държави. Нямам това предвид. Имам предвид, че националния суверенитет е най-важното нещо. Аз не казвам, че ние като някакви луди по да тичаме из Европа и да казваме, ние сме българи, никой не може да ни каже какво да правим. В крайна кращата тя и самата независимост на гражданите е ограничена от законите. Тук не става въпрос за това. Тук става въпрос дали ти можеш в рамките на една територия да се назоваваш българин, да имаш собственост, да имаш глас, да имаш право на свобода на мислене, свобода на изразяване да, и с твой глас да определиш политиката на собствената си държава, а не да идва някой друг и да го определя вместо теб. Това е въпрос. Това е националния суверенитет и това е националния интерес. Добре го описа, все пак имам политик срещу мен. Тук какво да бъде? Ти, ти ще го заковеш, това е а си, ясно. Аз и преди да бъда политик бях доста убедителна. Сега хайде да не съм. подсъявам. ти си сценичен човек, няма как да не си. То. Просто ако не си, никой няма да те гледа, съответно няма да има какво да я, ядеш. Но понеже каза изречението да се назоваваме българи, абе напоследък наистина ми прави едно страхотно впечатление как всеки много държи да се назовава българин по един малко по-грамогласен начин. Дори само да пуснеш в интернет продуктите, които а, ще ти излязат на YouTube фида, то е залято от на едни такива портрети на велики българи, безспорно. Едно, знаеш за какво говоря? Да. Показване. Така. Какъв е случаят с този феномен? Това е травма. Това е Деска чиста, травма. Ли? Чиста проба травма на, на, на обществото. А, темата за Македония е травма. Темата за патриотизма е травма. Темата за социализма е травма. Това са травми, които. Вие нали разбирате, че а, а, патриотизма по времето на. на на комунизма беше сведен до казионно занимание с, с хора и а, портрета на Левски във всяка класна стая, което обаче беше един далечен човек, който просто е там и ние учиме там нещо за него и всичко беше съвършено казионно. Имам предвид а, просто изкуствено, като И в един момент на тези хора, които две или три поколения са живели в тази казионност, им казваш, Почувствайте се, българи, те са такива, ма как нито образованието ни всъщност дава реално усещане. Тук става въпрос за съвсем физическо усещане за това, какво означава да си свободен човек в рамките на собствената си държава. Ей така да го почувстваш, да, да държиш на свободата си, да си казваш, Не, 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 аз съм свободен и ще е свободен, и всички ние, които сме в рамките на тази държава имам, имаме лични карти в България. Трябва да сме свободни, защото от един от друг зависим, да, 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 сме свободни всички. Тоест не може пет човека да не са свободни, па ние да сме Не става. Някакси и, и за да се държим един за други, да опазим тази страна свободна, за да може да имаме всички тези права и свобода на словото и така нататък, трябва да още от малки деца да създадем механизми по това да, да, да оценяваме и органично да чувстваме любовта към страната, опазването на свободата и така нататък. Вместо това имаме една безкрайна казионост и хората, травмирани, ненаучени, реагират. просто в паника. Много бързо прекъсване на разговора ми с летящата козила Ерато, за да ви кажа, че много интересна бройка все още не ме следва в YouTube и тя е 69%. 69% от вас все още не са се абонирали. Това трябва да се поправи. Тази грешка е непростима. Колкото повече от вас се абонират, толкова повече аз ще мога да разчитам на това да повишавам качеството и количеството на това, което създавам и да ме гледат, разбира се, все по-голям хора. Това, което правя, то е за вас. Наградете ме с subscribe, камбанка. Мерси. Разбирате ли, то е една малка паника, защото при нас веенето на, на, на байрака, на трибагреника, или е повод за чутовно вълнение, защото никой не ни е научил как, как да живеем всеки ден. Всеки ден спокойно с трибагри, или е плотна презрение от някакви хора, които казват, вижте ги, тези селени с този трибагреник. А като отидете в Лондон, Гледайте какво нещо. Англичаните си носят, си носят знамето на чанти, на шапки, на шалчета ето тук. И то е толкова фешен, и то е толкова готино. И, като ги, и сам като те погледнат, и ти усещаш едно такова леко пренебрежение, защото те са англичани, а ти не. И никой не го смята това. За тъпо. Не, хората си казват: абе, те са англичани, май има нещо Туф, много добре. Или французите. Всички казват, французите са шовинисти, ами са, и като ги погледнете, ами то френският три, три на е навсякъде, навсякъде! И, и за това... тях това не е някакъв проблем. Те си живеят с това и са си много щастливи от това факт. Да, и точно, защото ние явно не сме се научили да тълкуваме правилно тези национални символи, и те се превръщат и да ги... в кич. Не, превръщат се в. Добре, някои в хора. Невроза. Някои хора не ги. Е, е, Тук какво си мислите, че в Америка, примерно, няма използват. кич? Няма. Той е ясно, да, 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 да. В смисъл, че а... Бейонсе като излезе с калбойска шапка и пола с американското знаме, нали? То малко изглежда кич, но всъщност, хей, какво пък? <сълква> трябва ли според теб да има в този ред на мисли някакво патриотично образование в, в, в училищата? И оказвам по повод на това, че това би било супер неочаквано да бъде предложено именно от хората, които се водят по-либерални, по-космополитни и прочие. Ами, това е много по-дълъг въпрос. Благодаря, Аз съм благодаря, благодаря за този въпрос. Много е по-дълъг. Тук е много важно първо да дефинираме какво е патриотизма, Защото когато дефинираме какво е патриотизма, ние по този начин вече разбираме кои са. Кое е набора от неща, на които трябва да научим децата? И ако аз кажа, че патриотизма е чувството за свобода и чувството за отговорност към държавата си, т.е. ти от самото начало да се научиш да я пазиш тая страна, да пазиш свободата на тая страна, да пазиш а, а, да разбираш, че институциите работят и трябва като граждани да участваш в за тях. Да се научаваш да се съпротивляваш, когато е необходимо, да се научаваш да, а, а, да, да правиш така, че ти да си гражданин, с който държавата ти да се гордее, защото има защо? Тогава бих могла да отговоря да. Но ако отговоря да, трябва да има патриотично образование, то веднага ще бъде сведено до ето ви тука, една много грозна книга, в която има едни ужасни а, картинки, в които се учат някакви ужасни неща, които децата не разбират, просто повтарят като папагали и, а, и в един момент нищо от тази жива патриотична култура, която трябва да влезе в кръвта ти, за да станеш а, това, което всъщност би трябвало да бъдеш като един истински... А, като един истински човек към на определена нация. Аз не искам въобще да казвам, че ние сме повече или по-малко. Не, в смисъл, говориме като принадлежиш към тази група хора, които заедно като се държите, трябва да държите една територия, свободна и демократична. Това е. И, и някак си така трябва да обясним на децата, но как да ви кажа, то, няма кой да го обясни това нещо, чак по този начин. Много... много е трудно. А и много хора нямат интерес, всъщност, децата да разбират, че трябва да че трябва да настояват. До край за свободата си. До край за нея. Това е много важно. Ами, тези хора са горе-долу и твои колеги. <съща> В огромна част от процента. Да, така. А, добре, има едно друго понятие също. Национализъм. Кое е национализъм, кое е патриотизъм и защо понякога тези двете понятия се използват успоредно? Сега, по принцип, това, което съм чела в теорията е, че патриотизма е любовта към родината, а национализмът е идеята, че твоята нация стои на другите. Аз като човек патриот мога да кажа следното: че за мен делата за страната са всъщност важното. Познавам националисти които са свършили страхотни неща за, за, за страната си. И ти може да не ги харесваш, какво ти ще ти кажат на маса. Обаче, сред тях има пожарникари, доброволци, сред тях има планински спасители. Сред тях има хора, които спасяват бездомни животни, грижат се за тях. Сред тях има хора, които а, отстояват а, и до сега антикоммунистическата борба за сваляне на паметника на съветската армия или а, помагат на бедни хора. За, а, та, за мен лично едно, едно от нещата, които ме дефинира и което е много трудно да. А, но много ми е трудно да, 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 го, да го опазя в политическия живот и че аз... Скъпи приятели, ако епизодът с Елисавета Белобрадова вие е и така ви идва отвътре да си пуснете още един мой, Карлос Насар е вашият избор. Едно на едно с Карлос Насар. Тук, сега, давай!